Е, тук вече пише, двете пастирчи самодейки от известната фолк група Прежанските баби по едно време запели местна песен. Изведнъж пръчът се нахвърлил върху 77 годишната Марийка Милева. Блъснал я със рогата и пенсионерката паднала по стръмния склон и се спряла в храстите. Към нея се притекла друга пръстирка, 70 годишната Елена Дюрова. Още по-яростно пръчът подмятал във въздуха Райна и тя паднала в дере. Бабата намерила сили и се покатерила на костеново дърво. Ранената жена изчакала четириногото да се отдалечи и успяла да стигне до селото, за да повика помощ. Драмата за 77 годишната Марийка обаче продължава. Той непрекъснато прави някакви движения. Винаги е в движение. Дори когато спи, има такива моменти. Така подскача и в съня си понекога подскача. Но аз го, може би, това, че днес е в непрекъснато движение, но там през нощта понекога може би сълнува ли, бълнува ли, преживява нещата. Кира е по-голям оптимист от мене. Така поне на външност го показва пред хората, дори казва, че е много добре и с веселия си нрав, с добротата я предава на други хора. Той непрекъснато има идеи, които понекога не са осъществими. С тия идеи се разсейва, не докарва нещата до край. Само една идея не е реалност. Но той сигурно по природа си е такъв още фантазьор, още дете. Или пък има, според мен, в детството, неживяно детство, което той сега си го прави като по-детски. И с това нещо, като че ли си иска да си удължава живота. Ние сме фалирали от край време, ама сме се като удавник за сламка в Аганали тук за няколко животни. Даваме импулс за живот. Той е насекъде се интересува от животните. Ходи по принцип на пазарите. И ако има някакво негово животно продадено, той го следи и на другото място как се развива. Наде, а вълната да раздъртваш. Вълната е тука. Та да се бере повече. Нема време. Живото си отива. Обича да се хвали, че има порода френска овца. Тя е повече за месо, отколкото за производство на мляко. Френската овца е малко по-буйна, по-мощна. Българските овце са по-близко до хората. Подават се на възпитание, докато другите за сега поне, виждаме ги, нали, френската порода, не се показва толкова млекодайна. Може би има мляко, но колкото за да се изхранва агнетата. Егоист. Те не се раждат без опашки.
А те самите хора си ги кастрират, опашките. Ми почти е оголена, докато нашите животни са по-прибрани, по-външно изглеждат красиви. Монакините, като са във Франция, значи те искат да подражават на тях. А нашите животни са си естествени. Лицето си дава, а дупето не дава. И може би с това искат да покажат и техната порода, че е малко като тех. Еми по-изопачени, малко по-разголени, по-външно не са така красиви. Въпреки че казват, че французойките са по-хубави от българките. Не е верно. И животните го показват. Избягаха я. Исках да... Айдете, оди си ги прибери. Ми, нема да се върнат сега. Е, фанаха ливадите. Сега свикнах. И другата. По-лесно да се общува с животните, когато се държиш добре с тях, редко се отнася зле с тебе, докато хората не започнахме да се отнасяме един с друг много грубо. Пешо, преметай се! Ако има нещо да изчистим от косама, а сега с пак чешкане, преметане. А, така, яло си, сега ми го да го колят. Да го колят за месо, викам, вие сте алтови хора. Такова умно магаре. Мъжко склопено. Пешо, ай на разходка. Айде, пешо. Ай, чакай. Стой. Айде на разходка. Айде, Пепи. Той е много чувствителен и при едно по-продължително, нали, отсъствие на стопанина, и то започва вече да се чувства пренебрегнато. Значи животното обича да бъде близко до стопанина и стопанина до него. Ами ако едно магаре се чувства пренебрегнато, какво става за членовете от семейството? Ай! Той ги предпочита тех. Когато трябва да се хранат животните, той взима взаем, ако трябва. Бюджета, който имаме, трябва да се вложи за животните. Пък ние каквото остане за нас. По-добре е да си животно, отколкото човек. Грижите за животното са по-големи, отколкото за човека. Така излиза при нас, в нашето семейство. Кире е много добър за хората, но за семейството на втори план. Айде, Пешо, та трева да опасеш и след един час идвам от заведението да те поместим пак. Отивам на кафе, Пешо. Айде, Пепе. Моля, надо е, че се оженим за друг, за друга и не знам. И гумата спаднала, и гумата трябва да се прави. Готова е гумата. На кафе! Отивам на кафе и се връщам.
мене да ми дойде. Тия ми върват карти, снихче съм. Тук и на мене да ми дойде. Една липсва. Попо липсва. Ева срещате. Но не са тука. Броиш, майче, броиш. Чакам противник. Иване, ако имаш време. Как така? Това е така. Айде, сега едно синтерсе да си върнем от Събале Бойо. Събале, ти ме задържа. Ай, тук 20 няма да пазиме. Сега като е на първо ягне, дали мога две да оагни, бе? Може. Айде, ко сега? Как е френското име? Я, де, де. Ю Франс. Ю Дю Франс. Те тази порода, френската. Тук ги чуват, зафанах се от них. Казаха, че 2-3 раждат, сега е набрала. Всеки момент ще се ягне, ама е на първо. Не знам дали на първо по две може да... Гаранция с две те. Тие са знаки за гаранция с две. Да яднеме малко. Хареса ти чопата. Малки обяви. Екскурзия в Гърция, остров Тасос, зеленият остров. Цена 185 лева на човек. Включва автобусен транспорт по маршрута по програма. Две нощувки с закуски и вечери в хотел 3 звезди на острова. Посещение на древното селище в Филипи. Панорамна обиколка на Кавала, фериботни билети, две посоки за страховка. Тръгване от София на 25-ти, 7 часа връщане на 27-ми, пътува се само с лична карта. Времето го дават и тази седмица хубаво, само в другия неделя дъжд. Добре. Неделя малко дъжд ще зароси, можем да копаме градината спокойно. Много си работи. Твоята глава е по-голема от моята. Още малко ще ти я вкусна. Така е за градината. Бомба. Не, и търсиме друго нещо за пенсионерите.